Здравейте хора, аз съм Георги. Днеска ще правя клип на Brawl Stars. Остават ми 4 купи, ще остана на 10 000 купи и да взема мегабоксът. И ще го отворя. Хора, ще играя на Slow Showdown за последните 4 купи. Този бокс и на мен малко ме бъгна играта, този бо малко ще го подманя. Само че не стана. Някой път не става, сега стана. Стана го. Хора, бо ме уби. Ще пробвам още игра или две, колкото се станат. Хора, защо така ми бъгва играта? Остават ми 7 купи само хора. 7 купи, оставаха ми преди малко 4. Само че нали загубих тази игра. Заради бочо. Хора, сега ще се скрия в храст. Виждате тези пауъри и аз ги виждам. Само че няма да ги чупя, че да не ме видят и да остава да съм в храст. Този багли искаш да не ме убие. Морто се бидай на майка. Тук има един бул. Битаха да се сбият, но Дариото те се сбиват, Дариото и булто. Само че Дариото беше на малко енергия и се дръпна назад и почва да го стреля булото. Седем човека оставаме хора. Трябва да стана първи или втори включително, че да си ги взема. Дължа ме да си стана, че да ги взема. Но един път не знам, може назад да ги взема. Ако стана трети. Сега хора, ако стана трети е малко такова. Еми, ако стана трети ми остава само една купа. Това е малко гадна, защото там ли... Играла съм толкова много, че да ми остане само една купата. Хора, защо не дойдем в този храст? Последните два храста са ето този. Са ето този и този другия от другата страна. Хора, този е невидим. Леона. Трябва да вземам човека да умре, че да взема мегабокса. И хора, като отваря мегабокса, нали помните, че в предното видео аз казах, че ако ви се паднат 6 предмета от мегабокс, задължително ще има герой. И нагоре предметите ще има герой. Хора, този Леон ме уби, станах втори. Както предното ми видео и на него станах втори. Хора, сега отварям мегабоксът. Хора, аз съм на 10 000 купи. Хора, 5 предмета, значи няма герой. Песи за тази. За 8 бита. И 200 по 2. Хора, този мегабокс стана малката като... На един мой приятел и на него му се паднаха някакви такива неща. На 10 000 купи. Чао, хора!